Готов ли си за сватба? Айде, ето и колата. Айде, готови сме. Добре! Пристига ни колата. Брат ми Санде, готов ли си, бе? Къде ходиш, бе, човече? Жив и здрав да си. Айде, че закъсняваме за сватба, да трябва да бързо. Метка се горе. Давай, метки се. Айде, бе. Качиме се вече. Давай, карай ни булката ни, карай. Готови сме. Да взимаме булката. Айде, сватба. Ме свири. Много добре. Закъсняваме за булката! Дай! Имаме ли време още? Сърно, жив и здрав да си, брати! Тека идеш да иланиш! Много арна булка си избрал, разбираш! Я да видиме! Опа! Мислим, че пристигнахме. Дега! Айде заповедайте! Дено, имаме ли булка тука? У нашата каста, а? Абе, губка имаме, ана! Не трябва да откупиме кармата! Иска да я откупиме кармата? Ще откупуваме, какво правя? Значи, за кармата носим от най-убавите пендари у наше село. Това е най-доброто. Дай ги на майка и тука. Айде, дай тука, посложиме. Опа! Дай ги на сватята да откупиме кармата. Става карма е захранена и нашата булка, и нашите чеда ще захраниме с тая карма. Бре! Свате, вече може ли да вземе булката, свате? Може, свате сега. И аз имам пръсти тая работа. Виж каква хубава невеста съм отчувал, бе. Нещо за мен е дар. И свато има пръсто тая работа. За него носиме кесия пари. Заповедай, брат ми! Дай да откупиме булката! Айде, тъпко! Подаря, така! Доволно ли е? Как е? Достатъчно ли е това? Потреба още ли е? Свато изглежда, че е доволен! Вземаме булката, бе! Адега! Благодариме, вече взимаме с нас булката! Май няма да дава още, така ми се струва. Свате се прощаваме с тея. Прощаваме се. Айде, дечке, прощавай се с баща ти. Най-добрата булка взема. Айде, първо, майка ти. Айде! Дай пъклицата да направим едно на здраве тука. Аз сега се прости с дома. Най-красивата булка за мама. Запълни ръка на баща си. Абе сега на майка си. Алега! Дето бе! Сватя, не плачи. Она си е тук. По наше момче. Нема да се коска. Дъще, взимаш тази питка и я носиш отново при сватовете. Да не ми мъчат детето за здраве и за щастие. Взимаш тая клонка, да не отидеш с празни ръце, орова клонка за берекет и да кажеш на свато да иляди. Свате, жив и здрав да си! Пожелай ни приятен път до дома! Живи и здрави, лек път! Жена, приготви квенчето да лиснеш, да върви по вода на новото семейство! Айде, върви по вода!